мене Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Какво е мястото на България в световния износ през 2018 година? Интересен анализ с много акценти в него, изготвен именно от господин Илиев. Казвам здравейте и добре дошли. Добър вечер на вашите зрители и на вас. Само да кажем като начало от част от този анализ, как започвате вие, макар българският износ отбелязва нов исторически рекорд през 2018 година, България отстъпва позиции и е на 64-то място сред всички износители в света спрямо 2017 година, когато е била на 61-во място. Защо виждаме такава промяна само за една година? Ръстът на износа ни за 2018 година спрямо 2017 е 6% при ръст на световния внос 10%. С други думи казано, добре се развиваме, но е достатъчно бързо. Да. И някои ни изпреварват. Когато ние не сме достатъчно бързи, винаги има някой, който да вземе нишите. Въпреки че доста наши предприемачи успяват да намерят ниши на международните пазари, успяват добре да се развиват. Като цяло аз виждам положителни тенденции в индустриалното производство и в износа на стоки, но трябва още. Господин Илиев, кои са тук страните от региона, които успяват да бъдат преди нас? От гледна точка на износа като цяло, всяка по-голяма държава общо заето успява да ни изпревари. Когато си играех така, от любопитство разигравах различни варианти, като рових в статистиката, стигнах до извода, че ако към тези 33 милиарда и нещо щатски долара български износ се добави износът на специална продукция, която в България като данни е засъкратено, ние ще изпреварим следващия в предишния в ранглистата на 63-то място Литва. Коя е специална продукция? Усещате разликата между една Литва, която 2 милиона души, даже не знам дали има и 2 милиона души, и България. За специалната продукция, да кажем повече. Да, има спад, сериозен спад. Тъй като това са данни на база огледална статистика, какво докладват държавите, които са внасили от България, а не всички държави тази статистика е достъпна, в смисъл, че има такива, които не докладват данните за търговия с оръжие. Това е долната граница, вероятно е по-голяма сумата на изнесената специална продукция, но така или иначе отстъплението от миналото, от по-миналата година е много голямо. Това преди всичко се дължи на успокояването на конфликти, слава Богу. Нали, може би нашите уръженици сега ще ми се сърдят, но все пак по-добре е да няма война. Това рефлектира върху доставките. Разбира се. Кои са обаче групите стоки с най-голям износ от България? Групите стоки последните няколко години електроника, електротехника се развива много добре. Даже не няколко, ами горе-долу 10-ти години. Успя да измести горивата. Ние много дълго време бяхме силно зависими от износа на горива. И едно единствено българско предприятие формираше 11% от българския износ и 10% от брутонационалния продукт. Сега не е така, слава Богу. Хубавото е, че електроника, електротехника, това са сектори, които имат доста по-висока добавена стойност, отколкото преработката на нефт или производството на електроенергия. Там също обаче има лошо. Какво лошо? Има голяма част от фирмите работят по външна поръчка. Те нямат свой крайен продукт. Поръчва се нещо, те го изработват. И ако няма поръчка, какво става? Не работят. Да, ако няма поръчка, няма съответно производство. Например, тъй като наистина е много впечатляващ ръста на електроника, електротехника, поразрових малко и установих, че до голяма степен този ръст се дължи на едно бурно развитие на износа,
така се казва процеса на насищане на печатни пратки. Интегрални схеми е по-популярното. И продажбата им навън, като продаваме на водещи в електрониката държави, като САЩ, Япония, цяла Югоизточна Азия. Дори държави, които ние сме свикнали да казваме, а това е електроника от еди къде си, нали? Да не цитирам държави, като нещо негативно. Всъщност в голяма част от тази електроника има български платки, произведени в България. Но това е по поръчка. Всъщност, да, за кои страни най-много изнасяме електроника и електротехника? Държавите от Европейския съюз на първо място. Германия, Франция, Италия, но също и някои не толкова традиционни партньори на България, като на практика цяла Югоизточна Азия. Тайланд, Виетнам, Малайзия, Индонезия. Всички тези държави купуват български платки. Казахте, за да ги вграждат. Казахте, че този възход продължава през последните няколко години. Как го виждате вие през следващите обаче? Аз съм сигурен, че българските предприемачи ще успеят да направят следващата крачка и да започнат да произвеждат по-завършени изделия. Може би не крайен продукт, електрическа парална машина или телевизор, или защо не, но възли, а не само самата платка, която има някакви елементи на нея закачени. И това ще ги направи по-конкурентоспособни и по-малко зависими от единични поръчки и единични клиенти. Всъщност основната слабост, която виждам, ако ставим на страна, че от нашата черга практически няма държава, която да изнася толкова много суровини по 30%, основната слабост, която виждам, е тази прекомерна концентрация към ограничен брой пазари, клиенти. Сектор горива, как се движим в тази посока? Зависи изцяло от това какви са плановите ремонти на въпросната една фирма. Добре. Има ли планови ремонти? Спада. А къде мястото ни в автомобилната индустрия? Това е много хубав и интересен въпрос. Спомням си преди 13 години General Motors все още беше на първо място в света по производството на автомобили. Дойдоха в България да си търсят доставчици. И тогава успяхме да намерим, но не бяха много. И тогава българският износ на автомобилната индустрия се оценяваше на някъде между 25, да кажем, до към 30-35 милиона щатски долара. Сега е много над милиард. Зависи кого питате. Някой може да ви каже, че е 1,5 милиарда. Но такъв ръст наистина е много съществен компонент в цялостното развитие на държавата, защото на икономиката. Защото автомобилният сектор е много специфичен от гледна точка на верига на доставките. Там се изисква прецизност, качество, точност. Много са високи стандартите. Фирма, която веднъж вече е била доставчик в автомобилния сектор, дори да престане да доставя за автомобилния сектор, тя има ноу-хау, практики, делови уменията, менеджмента, за да може да предлага много повече. Конкурентно способни ли са българските производители на глобалните пазари и изместват ли други доставчици? Краткият отговор е да, тъй като българският износ в редица нишови продукти успява да увеличи своя пазарен дял. При суровините не е така, губим пазарен дял. Самият факт, че от водещите 7 пазара, като започва с Германия, Италия, Румъния, Турция и така нататък, България има положителен търговски баланс с тях. Това за първи път се случва. Аз не си спомням друга година да има в България, да има с водещите 7. С Германия се е случвало. Мисля, че 2013 веднъж имаше положителен търговски баланс. И друг път някакви малки такива. С какво сме най-успешни, господин Илиев? Още едно изречение ми позволете. Аз с много чужденци се срещам и когато ме разпитват, като кажа, че България има положителен търговски баланс с Германия, с Турция, те ахват. Много е трудно да постигнеш с такива индустриални държави, да постигнеш положителен търговски баланс.
С какво сме най-успешни на глобалните пазари? Например, само за миналата година, за 2018, сме били на първо място по износ на пшеница за посев. Това е нещо като подправка на мача. Подправка. Всъщност, предишни години не ми е попадал в полезрението този продукт. Традиционно сме така на водещи позиции с патешки дроб месо, временно консервирани черешни, но тази година очевидно започнали сме да произвеждаме повече пшеница за посев и да изнасяме, което е добре. Това, което ми прави впечатление с най-голям положителен търговски баланс са анодна, катодна мед, леките горива, казахме за тях. За пшеницата вече коментирахме. Нищо не казахме за анодна, катодна мед, за тези продукти. Аз не бих се гордял с това, че има положителен търговски баланс при тях. Защо изнасяме мед, вместо да изнасяме поне продукти, хайде да не плавки. На мен за това ми направи впечатление. Поне кабели да правим в България като хората, а ние не правим като хората кабели. Тези кабелни снопове, за които стана дума в автомобилната индустрия и за домакински уредите, най-често се внасят. А кабелите се внасят, нареждат се по определен начин и така нататък. Поне това да се научим да правим от мед. Нещо, което на вас ви липсваше през цялото време, докато правихте, докато изготвяхте този анализ. Какво беше? Време. Аз съм любопитен човек. За съжаление, не ми е известно други в България да имат достъп до базата данни на Световната търговска организация. Като данни, да, кое ви липсваше. И непрекъснато ми е интересно да ровя, да видя това, защо е, откъде идва причинно-следствена връзка някаква да търся. А това изисква много време. Не изглежда много, нали, 4 странички. Как виждате диверсификацията на пазарите като един от проблемите пред износа на България? Това преминава през добре обучение и възпитание на предприемачите. Български предприемач трябва да се научи сам да проучва пазари, да анализира, да изготвя стратегии, да мисли за иновации, а не да чака да получи поръчка отвън. Поръчка отвън значи и ние продаваме труд. Не трябва да продаваме труд. Някой ни казва, направете ние ни какво си. Даваме ни чертежите и ние работим. Как според вас, не се притеснявайте, как според вас би ни се отразил евентуалния конфликт между страни като Щатите и Китай? Този глобален конфликт. Как би се отразил на страна като България? Аз в новините чух един рекурс, който не споделям. Смятам, че ще се отрази. Това са огромни икономики, с огромни възможности. Един Китай, който за 35 години направи наистина чудо. САЩ, толкова много неща минават през САЩ. Дори само да вземем това, че долар е водеща валута. Ми ако кихне, долар. И тъй като сме... Това ще се разболее. Да, и тъй като сме на финала на нашия разбор, предпоставките са това да бъдем по-експортно ориентирани. Вероятно са доста, в доста аспекти. Единият безспорно е никой да не пречи на предприемачите. Те повечето хора... Кои според вас са основните пречки? Всеки ден четем по медиите, чуваме по радио, телевизия, какви проблеми изникват пред упражняването на дейност. Различни регулации, отношението на чиновничеството. В България липса концепцията за клиента. И гражданите, и фирмите са клиенти за чиновниците. Не са някакви досадници, които искат нещо. А са целевата група. Чиновника съществува заради своите клиенти, а не обратното. Това е много трудно, ще се промени. Много благодаря за този разговор и за вашето участие, Веселин Илиев.